Миналият понеделник срещнах аз момче. От Перник. Той ми каза, ти ще бъдеш моята бройка, качвай се в голфа двойка. Приютих го в задния си двор, а той провикна се: напред, миньор! Във вторник, в претъпкана маршрутка, млад мъж почеса. Айде де! Айде де! Глава. Но за да запазя рима, не бе един, а бяха трима. И казах им, ще бъда вашата Фейсбук ферма. И цялата полейте ми се... Не! Пестициди. Какво не?